Как според вас може да намалите месечната сметка? Примерно като използваме по-малко от водата и преценяваме изразходването. Мислите ли, че в Африка има деца, които нямат достъп до питейната? Може би е възможно това нещо, но пият вода, но не е чак колко нормално за един човек с тяхния ръст и не е работа. Вие колко често стоите по душа? Около 5 минути, всеки ден почти. Благодаря много. Добър ден, мога ли да задам някакъв въпрос? Да, разбира се. Според вас, важно ли е пистенето на вода? Да, в принцип е много важно, защото ние тук имаме вода, с която можем да разполагаме мобилно, обаче в някои по-изостанали държави от третия свят, те дори нямат вода за пиене. Спирате ли кранчето, докато си миете зъбите? Да, аз го спирам, обаче има много други хора, които не го правят. Според мен това не е правилно. Как според вас може да намалим месечната си сметка за вода? Месечната сметка, какво да я намалиш за вода, когато, примерно, не може да не се изкъпиш, не може да не се изготвиш, а може да се намали, нали? Примерно, нали? С економия, ама... С економия. Економия, трябва да правиш економия с вода. Как можем да предотвратим разхищаването на вода? Виж сега, при всички положения ние българите сме економични. Ние самите си правим, разбираш, това, което трябва да правим. Екъде аз си економисвам водата и мога да кажа, че ако изхарча поне семейството на София, тя е друга тема на разговор. Аз ако изхарча 2 кубика, примерно, е много. Мислите ли, че водата в Хасковските минерални бани е лековита? Коя? Минерални бани? Да. Лековита е, разбира се. Поред вас важно ли е пистенето на вода? Да. А защо? Защото има много страни, които нямат достъп до никаква вода, до питейна вода, нямат какво да пият. И от това се причинява доста болести. Това са главно страните в Африка. Мислите ли, че водата в Хасковските минерални бани е лековита? Не знам точно, но може би да. Какъв е източникът, докато поливате цветята? Главно от вкъщи, от чешмата.